Eruit de Praterie, Assel Hofman, Ines Kishirem, 4. For the single player, the board game, which is what I would. Me have to say for this one, boy. Best melee, mouse button, what the fuck? Ако искаш, не мога да те разбера. Интервал 0-3. Добре, вече сме на интервал 0-3. Не знаеш, че съм стигнал до интервал по-бързо бе. Добре. Контролите пак че се сидят нормални. Еха. Пресе. Окей. Тук е чисто. Тук. Еха. What the fuck, бе? Какво става с тия контроли? Не знам. Мечка, страх ме, най-много ме страх. Да, много ме страх. Вие павате ли се с мене? Много яко. Много яко, няма що. Стабилно, приятели. Много яко, няма що. Окей. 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 Окей, приятели. Сега да видим дали ще можем да го отрепим. Алма. Пълса. Алма, моля те, не действа. Леле майчици. Леле майчици. Окей, какво става току-що? Няма да влезам в тази вода. По никакъв начин няма да влезна в нея.
Saving checkpoint. Добре. Мета дори не знам на къде отивам, но отивам някъде. Това е стабилно нещо. Явно трябва да ходя натам. Ох, майко, уважаеми зрители, умирам от страх в момента. Че нещо ще ми изкочи. Добре, спокойно. Спокойно. Това е само игра. Само игра е. Хайде. Минах 2 и 3. Това е оръжието, което стреля по три патрона. Ай. Не го разбирам. Да, motherfucker! Това е хубаво оръжие. Откъде, откъде, откъде? Е, да, мати ми 50. Няма проблеми, нали? Добре. Окей, Хикс метки. Трябва да го запомня това. Така. Мога да събирам до 10 метките. Това е хубавото. В предишните версии можех само до 3. В смисъл, в двойката можех само до 3. Мисля, че беше. Там ще се кача след малко. Но тук няма да пропусна да дойда. Окей, да, сянка обаче ме тръска по някой път. Така, приятели мои, в момента си нямам и на идея на къде отивам. Но знам, че ще става страшно. Ара се сели, стига сте така. Резали там нещо е, нещо кой къдно. Сейвих чекпоинт. Ля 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 ля. Е, аз съм навънка вече. Супер. Но на къде отивам? Баси, графиката е. Да. Вие ще слезете долу. Сега гледайте какво става, уважаеми зрители. Става метанг. Добре, откъде ми стрелят, бе? What the fuck? Аха! Е, кога успяхте да заобиколите, бе? Боже господи! Да си взема аз от това оръжие, което ми давате вие. Обаче тия бяха много бързо заобиколиха от всякъде.
Те вече бъдат. Добре, той нищо не прави. Но аз се загубих, уважаеми зрители. Или пък не съм. Целият ти тим умря, моето момче. Целият ти тим гуш на пакета. Целият. Въпрос на къде съм? Какво сега с това нещо? Те с някой това пася тук? Се връщам. Да не бите това нещо. О, трябваше да го скокна. Можех да го скокна, ако... Така. Nope. Nope. Дали с фенерче или без фенерче, аз и това виждам тук. Nope. Къде бе? Накъде, уважаеми зрит, накъде съм? Някой това знае ли? Защото аз си нямам и на идея. Аз не дойдох ли от тук? А? Аз май че от тук дойдох, бе, приятели мои. Да, аз се върнах откъде дойдох, да. Няма лошо. Право на мен. Но съм зле. Да, върнах се оттам, откъде дойдох. Добре. Значи, да запомня това нещо, защото тук дойдох аз. Зато и минах от тук надолу. Можех и от тук да мина. Но аз всякакво обикалям тук в кръг. Там има някакъв кран. Влагам, че аз трябва да го използвам. Но не съм много сигурен, сега ще видим. Уважаеми зрители. Вау. Нояка игра, когато загубиш контролите. В смисъл, загубиш на къде трябва да ходиш. Да, аз буквално не знам на къде вече трябва да ходи. Така. Мисля, че знам, пак ще е долу. Да. Тая игра винаги трябва да си под земята. И да не искаш, отиваш там. Добре, тук какво има под земята, като гледам, нищо няма.
Супер, бе. Хубаво, че фенерчето се... бързо се пълни. Което е добре. За мен е добре. От няма го чакам да ми зарежда половин час. Не знам на къде трябва да ходя чай. Пак ще влезем тук. Моля! Малко. Окей, аз съм тук. Добре, тия гранати, какво мога да ги използвам за нищо? Но са някакви... Бачите, защо бягате сега? Кой е това? Тук не е помпата пък на... Събрам малко оръжия. Чакай, къде е втория пътлак? Нали имам два пътлака? Еми... Без патрони съм... Ме това ще се за сега и това е. Така. Сега, Wolfman следва да претършува малко. Не можеш да бъде изгледал, нали? Добре, е така трябва да е. Жив ли е, умрял ли е, изобщо не ме интересува. Там е добре. Той е в мене се наврял и ме трепи. Съм бъркал копчетата, да. Не мога ми на пръстта зорица. По никакъв начин. Ау! Въй, че идва обдо много и високо, бе. Не, няма слезен табдо. Нали? Субтитры
Той фокстрот ли трябва да е? Окей, втория фокстрот. Воу. Баси нещото. Тук са някакви много по-странни, отколкото там. Отколкото в другите части. Да, и аз защо се си гремя патроните и така? Тя се заради с хел. Тя са някакви шумахери, приятели. Мене ми се струва ли тука наистина изтича газ? Май да. Опа. Сейпоинт може да е по-бърз, защото... Добре. Беше добре, наистина. О, е, машина за напитки. Доста навътре съм, уважаеми зрители. Къде съм и дия си ням? Само не ми кажете, че дойдох от тука, нали? Да, сега трябва да мина отдолу. О, боже! Бре, и кой има тука долу? Всъщност няма нищо. Никво? Оф, това фенерче. Знаете какво? Трябва да се върна много по обратния път. Така. Окей. Това е много гадно. Да не знаеш сега на къде да ходиш. Това направо е уникално тъпо. Направено е. Уникално тъпо. Другото, което е, че ако искам да ида някъде... Това се отдавя тук, бе. Се отдавя тук, бе. Аха, добре. Тук може да има нещо, мога го взема. Помпа. Не трябва. Качвай се и да отиеме нататък. Добре. Уважаеми зрители. Добре, сега ще има някакво странно филмче, което аз ще се стресна най-вероятно, докато го гледам. No, wait, you've got the wrong guy. Hush now, Mr. Moody. The time for talk is done.
Please, no! Okay. Alma, it's here. Yep. Yep, yep, Alma is here. Беше тук вече нито. Алма! Мамо! Защо не искам да оставам без фенерче? Минах май интервал 3. Предполагам, че го минах. Окей. Кажи ми, че съм минал интервал 3. Окей. Значи, уважаеми зрители, спираме епизода до тук. Сейфаме епизода до тук. Защото така или иначе... Няма да стигна по-навътре. Говорим сейфа ли си? Да, сейфа се. Няма да стигнем по-напред, освен това. Така че да. Беше стана много време. Надявам се, харесало. Абонирайте се, споделяйте, коментирайте и така нататък. И... Ако искате още... Да... Играя Fear. Не забравяйте да коментирате. Да харесате клипа. И най-важното, абонирайте се за мене. Така че, до следващия път, приятели. До следващия път.